За всички наши клиенти. Новата ни ритейл стойка, която е с двоен монитор, POS, банков и опция да си вземете допълнително ръка за принтер. И сега почвам да ви показвам нещата. Ето ви ги. Вътре всичко е опаковано в отделни кашончета и във всяко кашонче, сега ще ви покажа, имате абсолютно всичко необходимо. Ето я, стойката с конзола, с завинтващ механизъм. Сега ви показвам сглобена най-новата ни ритейл стойка от SmartTech Systems, която се състои елела насам. Естествено, STS, най-добрия бранд за POS оборудване. Състои се от стойка за POS, за оператор, стойка за клиентски монитор, стойка за принтер, стойка за баркод скенер и универсална стойка за POS система. Всичко е направено така, че кабели да не се виждат. Ето виждате, имаме нужните уплътненица, дупчици, така че да скрием абсолютно всички кабели. Ето така. Ето така. Това е изцяло наш дизайн. И тук, както ще ви покажа, навсякъде сме направили такива конзоли да скрият болчетата, да не се виждат грозоти и самата ви POS станция и касиерското ви работно място да изглежда супер готино и супер изящо. Вижте каква красива стойка сме направили специално за вас. Това нещо пристига след няма и 2 месеца. Товарим 2 контейнера на Шенджен на 1 февруари и всичката тази стока тръгва за България. Аз съм Данчо, обичам ви. SmartTech Systems е български семейен производител на индустриален POS, ритейл хардуер и всякакви консумативи за него. Ето това е стандарт, това е уникална ритейл стойка, която е супер здрава, брутално здрава и същевременно много красива. Целувам ви, обичам ви. Очаквайте новите ни продукти съвсем скоро.